Сега си намери поле на 10 и гледай какво става. И гледай какво прави с пръстите. Noch nie mal Besser haben. Ей, Мишка! Weiter. Айде, Михи, завърти се. Е, тук е по-трудничко вече. Какво има, Мишка? Какво? Играеш ли си? Кой си играе? Измори ли се? Ти толкова се въртя. Толкова се въртя. Ти какво направи? Ти така се въртя. Да, той си изморителна, мисля. Да. Изморително е. Оп. Айде сега. Не сте. Айде на другата страна, Мишка. Айде. Как се надигна рязко?